Ето е Фиеста. Любимата малко кола на Европа. Готова за вас с 7 ербега. Климатик, нечовешка аудиосистема с управление от вулана. И какво ли още не? И тъй като това е реклама, вау, очаквате още по-голямо вау. Ето го. Можете да имате за 2 кг банани и един шоколад на ден. Или пък за 7 български лева. И е произведена в Германия.